Вие самоуважавате ли се или сте шут, готов да направи всичко за една жена? Повечето мъже толерират неуважението от жените. Те игнорират червените флагове само защото не искат да бъдат самотни или просто защото искат да правят секс. Жалко. Червените флагове никога не трябва да бъдат пренебрегвани. По-добре е да си сам, отколкото да си жена, която има лош характер. Това видео може да нарани чувствата ви, но накрая ще знаете какво се крие в женското сърце. Ще преминем през 8 неща, които една добра жена никога няма да ви каже. Номер 1. Нещо свързано с размерът. Ако жена говори за размерът на половият ви орган, има специално място за такива като нея. Нарича се улиците. Тя да говори за размерът ви или да ви се подиграва за това е ясна индикация, че тя или е гледала прекалено много сексуален контент, или е имала много партньори преди вас. Който и да е от двете, тя е свръхсексуална и от ниска класа. Същото важи и за жените, които говорят за височината, плешивостта или за всеки друг физически атрибут извън твоят контрол. Това не са типът жени, с които искате да изградите семейството си. Те са твърде фокусирани над тривални неща и са безполезни, когато стане въпрос за неща, които са важни. Номер 2. Посочване на недостатъци. Жената е предназначена да подкрепя мъжът си. Това е ролята, която Бог ѝ е предназначил. И тяхната подкрепа може да бъде екстремно силна. Вижте, жена може да увеличи самочувствието ви през дните, които се чувствате отпаднали. Тя може да ви накара да се чувствате като крал, когато сте победени, като ви дава позитивни утвърждения и вярва на 100% във вас. Тя ще ви помогне да се излекувате и възстановите. Обаче някои жени правят точно обратното. Вместо да те изграждат, те се опитват да те съборят с чиста негативност. Те ще кажат неща от сорта на "ще объркаш всичко отново" или "аз ти казах", или ще те нарече тромав, само на шега. Тези думи могат да звучат като нищо чак толкова, но всъщност са сериозна отрова. Защо? Защото тези думи могат да те накарат да се чувстваш неадекватен. Те ще те накарат да се поколебаеш, да се опиташ отново или да поемаш рискове. Все пак, никой не иска да бъде продължително напомнян за своите грешки или провали. Слушайте, като мъже трябва да се изправите пред много предизвикателства. Светът е безмилостен и ще бъдете съборен на коленете си от време на време и провалът е гарантиран, че ще се изправи пред вас. Последното нещо, от което се нуждаете, е жена, която посочва недостатъците ви и ги търка в лицето ви. Тя трябва да бъде най-голямата ви подкрепа, не най-големият ви критик. Тя трябва да бъде човекът, окуражаващ развитието ви, когато всички други се надяват да си останете на дъното. Най-добрата жена ще е сигурна в потенциалът ви. Тя вижда мъжът, който ще станете дори когато никой друг не го вижда. Докато лошият вид жена се фокусира само над провалите ви и ги посочва. Ако тя продължително ви държи долу и пречи на себеусъвършенстването ви, е време да я оставите. Номер 3. Говори за бившият си. Ако жена говори за миналите си връзки, не е само неуважително, но и показва, че мисли, че бившият ти е по-добър от вас. Вярно е. Споменавайки го, тя показва, че дълбоко в себе си той и липсва и думите й са само песечинки в сравнение с това, което е в главата й. Моментът, в който тя спомене бившият си, е време да се разкарате от нея, защото една чистосърдечна жена, която ви обича, няма дори да помисли за бившият си. Мисълта за него може дори да я отврати. Номер 4. Дръж се като мъж. Някои жени казват на мъжът си да се държат като мъже.
Или ще кажат неща от сорта на един истински мъж няма да направи това. Ако тя казва това, тя се опитва да те осакати с думи. Слушайте, като мъже вие трябва да се държите като мъже, особено ако сте жалки. Но това не е работа на жена ви да ви казва тези неща. Добрата жена си знае мястото. Тя знае, че вие сте лидерът във връзката и ще се опита да ви подкрепя вместо да не уважава позицията ви. Не подценявайте това, което ви казах. Ако сте на дъното, вие задължително трябва да се вземете в ръце. Не може да стоите в това състояние за дълго. Защото без значение колко добра и колко ви подкрепя жена ви, евентуално тя ще загуби уважение и привличането си към вас. И с причина ще го направи. Никой човек не уважава жалък лидер. Номер 5. Прекалено е близка с приятели мъже. Ако тя прави прекалено много комплименти на приятелите ви, прекалено много се докосват, много се смеят или държат дълъг очен контакт, вие вече трябва да знаете къде да я оставите. На улицата. Някои хора може да ме помислят за несигурен, когато казвам това, но те не живеят в реалността. Феминистката общност неведнъж е казвала, че е напълно нормално жените да бъдат близки с мъжете. Чуйте ме, без значение колко пъти светът ще се опита да го оспори, има нещо наречено сексуално напрежение и има много неща, които могат да запалят сексуалното желание между мъж и жена. Дълъг очен контакт, докосване един с друг или дори смехът може да отвори портите към него. Добрата жена ще спазва добра дистанция от мъжете ви приятели и с цялото уважение към вас. Тя може да говори и да се забавлява с тях, но няма да позволи връзката им да бъде по-дълбока от това. Все пак няма нито една причина приятелката ви да бъде близка с никой мъж, дори никой от приятелите ви. Номер 6. Късметлия си да ме имаш. Огромен червен флаг е, когато жена ти каже, че си късметлия да си до нея. Показва, че егото й е голямо, но и показва, че има и още опции, освен вас. Разбирате ли? Тя може и да получава десетки съобщения от други мъже, които са с по-висок статус от вас. Или може би някой е казал, че може да си намери по-добър от вас. По някакъв начин и се е засяло семе в мозъкът, което й казва, че може да се намери по-добър от вас. Бих казал да поставите приказката й под тест. Оставете я назад и се фокусирайте на целите си, докато тя се опитва да си намери някой по-добър. Номер 7. Не изкарваш достатъчно пари. Добра и подкрепяща жена ще разбере, когато преминавате през тежки времена. Тя ще остане скромна и ще бъде до вас, ако й се налага. Лошият тип жена ще се оплаква и ще казва: не изкарваш достатъчно пари. Тя ще се държи така, сякаш все още не знаете, докато стои и не прави нищо, за да ви подкрепя. Слушайте. Като мъж е нормално да се чувствате зле, когато сте неспособен да издържате жена ви. Вие ще трябва да работите усилено да подобрите финансовото си състояние, но никога не трябва да оставяте на жена си да ви засрамва за това. Номер 8. Заета съм сега. Ако жена ви каже, че е твърде заета за вас сега, означава, че ви определя като незначителен. Без значение колко е натоварен календарът ти, колко часове има да работи или какво се случва в живота ти, никоя жена не е твърде заета да освободи време за мъжът, който силно цени. Чуйте това отново. Никоя жена не е твърде заета да освободи време за мъжът, който наистина ценят. Абсолютно същата жена, която ви казва, че е твърде заета сега, ще изхвърли всичките си неща и целият си календар за мъжът на мечтите си. Няма нищо подобно на прекалено заета жена. Или ти си важен за нея, или те смята за незначителен. Това е честната истина. Братя, не забравяйте какво ви казах в това видео.
Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да харесате и да се абонирате за този канал. До следващият път.